Здравейте! Аз съм Юлиана, хипнотерапевт и регресионист в студио Ренда. Искате ли днес да направим един тест? На английски се нарича Suggestibility Test и може да прецените с него до каква степен вашето съзнание и подсъзнание се поддават на хипноза и хипнотични внушения. Този тест по никакъв начин не е обвързан с вашата интелигентност, така че нямайте притеснение. И дали се поддавате на хипнотични внушения повече или по-малко, не означава, че сте повече или по-малко интелигентни. Какво трябва да направите? Да седнете удобно у дома, с затворени очи, длани поставени нагоре, като лявата ръка нека бъде над лявото коляно, дясната над дясното, за да не ги кръстосвате, и да следвате думите ми. Казахме с затворени очи. Затова може да сте у дома, може да сте седнали удобно в офиса. Имайте 3-4 минути, в които никой няма да ви притеснява, в пълна тишина, и следвайте гласа ми. Ако сте готови да започваме, аз ще говоря по-бавно. Затворете очи и насочете цялото си внимание към дишането. Започнете с бавни, леки, спокойни вдишвания, следвани от бавни и спокойни издишвания. Точно толкова, колкото са удобни за вас в комфорта на вашето тяло. Това, което правите, е да мислите само за дишането си. С всяко вдишване се чувствате по-спокойни, по-уверени. Вдишвате мир, комфорт, удобство, релакс. И с всяко издишване чувството на тревога, на дискомфорт напуска тялото ви. И съзнанието, и подсъзнанието ви са насочени единствено и само към дишането. Дълбоки вдишвания, следвани от дълбоки издишвания. Съзнанието ви може да се опита да ви подхлъзне, да мисли в друга посока. Ако това е така, да знаете, че е нормално, но аз съм тук, за да ви подкрепя, и това, което трябва да правите, е просто да следвате гласа ми. И докато правите това, автоматично започвате да се отпускате. Оставяте подсъзнанието да ви отведе в по-дълбок релакс, в по-дълбок унес. Едно дълбоко вдишване, което да ви носи мир, спокойствие, радост, топлина, да се чувствате леки, уверени, отпочинали. И всяко дълбоко вдишване да е последвано от едно дълбоко издишване, с което да издишвате и чувството на тревога, на дискомфорт, на несигурност. Оставете дишането сега да се върне към нормалното за тялото ви. И както казахме, поставете ръцете с дланите нагоре, малко над колената. Ако в живота си работите с дясната ръка, ще насочим внимание първо към лявата. Представете си как върху тази длан, лявата ви ръка, аз поставям една книга. Искам да видите тази книга, да я усетите. Книгата е с твърди корици. Изберете цвета й. Вижте я. Усетете я. Има много, много страници. Затова е голяма. Затова натежава. И седейки там върху лявата ви длан, ръката ви започва да се чувства по-уморена, по-тежка. Отпуска се под тежестта на тази книга. Усещате ли книгата?
Можете ли да почувствате тежестта й? Наистина да тежава. Ръката ви наистина се чувства по-изморена. Опитвате се да я задържите. Вземете още няколко мига и просто усетете книгата. Вижте кориците й. Вижте с колко много страници е. И усетете тежестта й. Нека сега обърнем внимание на дясната ви ръка. Към китката на тази ръка аз ще завържа една невидима връв. И тази връв ще е свързана с един балон. Балон пълен с хелий. На този балон му се лети. Опитва се. Издига се нагоре. Лек е. И заедно с това опъва връвта и ръката ви. И ръката ви се чувства лека. И следва движението на балона. Нагоре. Вижте цвета на балона. Как изглежда той? Издига ли се високо? Опитва ли се да придърпа и ръката ви нагоре? И тази ръка се чувства спокойна, лека, напълно отпочинала. И по никакъв начин не искате да се съпротивлявате. Просто защото усещането ви носи по-дълбок релакс, спокойствие и отпочиналост. Какво се случва с лявата ви ръка? Поемете веднъж дълбоко въздух, защото върху първата книга аз ще поставя още една. Така ръката ви ще натежи още повече. Виждате ли и тази книга? И тя е с много страници. И тя е също толкова тежка. И ръката ви се поддава под тежестта на тези две книги. Знам, че се опитвате да ги задържите. Знам, че това ви струва усилие. Опитайте още малко. Усетете колко уморена сега е ръката ви. Усетете как тези книги натежават на дланта ви. Китката ви се чувства уморена. Цялата ръка се чувства уморена. Докато дясната се издига все по-нагоре, защото балонът я предърпва, чувства се по-лека. И следвате с дясната ръка движението на балона. Без да местите ръце, когато сте готови, отворете очи. Ако сега видите, че има разлика в нивата на двете ви ръце, на двете длани, знайте, че регресия, хипнотерапия са вашите методи, за да достигнете до вътрешния си свят. Ще ви се получи лесно, най-вероятно първия път. Това до скоро!